8 минути. Толкова, казва полицията, е продължила атаката в Лондон. 8 минути, които се оказват достатъчни, за да загубиш любовта на живота си. Да се разминеш на 18 см със смъртта или да рискуваш себе си, за да предпазиш другите. Преди няколко месеца канадката Кристин Арчибалд получава така чаканото предложение за брак. Вместо към алтара обаче съдбата я повежда към лондонския мост. Скърбим за загубата на нашата красива и обичана дъщеря и сестра, която ни напусна едва на 30 години. В нейното сърце имаше място за всички. За нея всеки човек заслужаваше да бъде ценен и уважаван. Вярваше в това през цялото време, докато работеше в приют за бездомни. После се премести в Европа, за да живее за своя годеник. Моля, почетете паметта и като направите своята общност едно по-добро място. Дарете част от времето и труда си на приют за бездомни. Кажете им, че Криси ви праща. Тежко понасят загубата и близките на годеника и Тайлър. Снощи в Лондон малкият ми брат изгуби любовта на живота си. За част от секундата целият му живот беше изтръгнат от него. Бесен съм на хората, които са способни да извършат подобно нещо. Моля всички ви, живейте живота си на пълна степен. Той е толкова крехък и може да бъде разкъсан на парчета за броени секунди. Или за 8 минути, колкото трае смъртоносната атака в Лондон. За 23-годишният Даниел това е една близка среща със смъртта, с която успява да се размине. Само на 18 см. Даниел излязал от бара и секунда по-късно един мъж се спуснал към него, крещейки: "Това е за семейството ми, това е за исляма", и го наръгал. В момента има 18 см прободна рана, която започва от корема и завършва на гърба му. Тези хора казват, че правят това в името на Бог. Това някаква шега ли е? Първото правило на Господ е: не убивай. И всички религии споделят това. След 8-те минути на атаката, журналистът от Sunday Express, Джоф Хо, е в неизвестност. Близките му отправят отчаяни призиви за информация в социалните мрежи. Това е Джоф Хо. Издирваме го. Знаем, че е бил наръган във врата и е откаран с линейка. Имаме нужда от информация. 2 дни по-късно го намират в болница да се възстановява от прободна рана във врата. Получил я, докато използвал отличните си умения по кунг-фу, за да обезвреди единия от нападателите. И така, за 8 минути, които нападателите използват, за да сеят смърт, той е спасявал животи.